Заповядайте на трибуната. Добър ден на всички. Здравейте. Аз не съм много поречета, но искам да ви кажа, че когато видях по телевизията материала за кучето Мима, аз се разплаках, защото такъв идиотизъм и такъв садизъм в днешно време, това просто е непростимо. И съм ужасно възмутена и ще направя всичко възможно, тъй като страхотно обичам животните и съм зад тяхната защита. Просто искам да с вас и с всички такива, които са готови да се борят за нов закон, за това да се спрат всякакви садисти. Въобще, ако парламента според мен не вземе мерки, просто това ще е супер голяма грешка, защото Европа няма да приеме такива диваци като нас. Колкото и да се правиме на европейци, след една такава постъпка на един човек, според мен ние още кодиме към, дет се казва, към аборигенщината. Това не е цивилизовано. Трябва да се бориме всички да промениме нещата и по някакъв начин да говориме, да някакси да възпитаваме, дет се казва, и новото поколение, защото животинките не са виновни, че има садисти, които си мислят, че един такъв животец не струва нищо. Аз, както ви казвам, не съм много поречета, но това, което го казвам, абсолютно от душа го казвам. И благодаря ви. И просто ще си искам палци повече хора като нас да се съберат, да се подпишат и да се опитаме да променим нещата. Това е. Аз имам и улично куче, което между другото има тикове в колата и се притеснява така. Затова не съм го довела тук между хората, но да знаете, че обичам и ги целувам всички.